какво става, хора? Аз съм Ванката БГ. Ние ще изиграем един матч с Крис БГ. Да. Така изпращам. Който иска такъв Ultimate Team, ще направя giveaway за този акаунт. Да, аз ще сложа линк, откъдето да си изтеглите Origin. Да. Стефан Йовичич ме фризервите. Той ми е много добър. Чакай, май ми се отбъгна. Между другото, хора, пробвах още един клип, Крис, няма ли да покантинирам? Добре, не континирам. Ама ми се беше бъгнало и ми излизаше, че нямам никакви екипи. Аз междувременно имах... добре. Ето го на Кристима, Мирослав Колс, Шерера, Кристиан Тело, Касиас. Добър. Солдадо, Иванович, Максуел, Касиас, да. Ето, матча започва. Така. Започва първият ми матч. Добре! Браво! Браво! Не! Както виждате, хора, аз едва успявам да мина Крис. Где е гола? Оп. Това май беше Мирослав Клоус одеве. Ще има ли гол? Центря и... Това, дами и господа, беше гол от Мирослав Клоус. Какъв хубав гол. Да, Касиас дори ни оварди. Добре. Оп. Стига бе. Добре, какво стана? Не знам. Фал. Сега ще са на центъра. Сега си представям да я беше вкарал. Фък. Не влизай така, Крис. Не дей. Ще вземеш да им вкараш някоя много красива. Дей ти сега. Крис има мина си и то с финт. Това път не можах. Дум, аз както винаги се центря. За да не ми я вземе Крис. Мирослав Колс. Дай! Стига бе! Стига бе! По него водя 1-0, което е важно. Не! Ти си лош! Не! Добре. Гол спасяване на защитника. Ще гледам мобайлно. Крис, изчакай малко. Пак... Сега. Така, хора, бях прекъснат. Fucking Jesus. Думп. Ще правиш, Крис. Добре, не ми вари много играта бързо. Но все пак си можеш ама биеш. Поне за клипа, брат. Ти ма биеш всеки път. Все пак. Един път. Да те бия поне. Ама много красив гол ти вкарах, признай си. Касиаска! Той Касиас не е газопо, аз го пуснам на врата. Гол. Дум! Какво беше това, дами и господа? Касиас овардва. И Кир Касиас! Той е най-добрият нападател, той е по-добър от Вандер. Какъв нападател е? Ще сам нападател. Един мач. Що? Не!
Браво! Браво е Тер Штеген! Ти знаеш, че вчера Тер Штеген вардише на Барселона? Не! Браво! Браво, Мирослав Клоус! Браво, Тер Штеген направо. Едно, че му дали паста за яден. Гледай го, той му отпада се едно, че го капарали парцали. Между другото се надявам да върви добре играта. Какво беше това? А? При мен върви хубаво. Ама аз снимам. То се... Ай, гол. Гол. Какво беше това, дами и господа? Марк Андре Тер Штеген не овардва. И откъде? И не знае откъде му идва. Аз и Крис играем стил Барселона. Нали? Да. Така, първо по време. Така. Като купи той в 15, ще правим кооп епизоди. То няма да е много скоро. Не. Да, ама няма и да е седмици, една-две седмици, поне може да се Добре. Дай му я вътре, момче. Какво правиш, бе? Какво правиш сега? Какво правиш? Гей. Как се я подава? Сега няма ли засада? Аре, бе. Тер Штеген. Какво правиш, бе, Тер Штеген? Какво правиш сега? Разочарован съм. Аз съм много разочарован, Тер Штеген. Просто такива хубави ги вардише. И той трябва да сваля бузата. И той трябва да сваля бузата да покаже мускулите. Знам. Охо! Това беше... И да се сравняват пред Мanu Мюлер сам. Не! Браво! Варди поне една. Мале, брат! Багнам се се научи мина през градата, брат, съм вкарал. Знам. Не! Браво! Кажи ми, това не е ли вратар? Ти знаеш, че аз съм карвал гол по ъгълчето. Не са центрия, Крис. Не бе, къде ще Шерера ли? Хедирата, нашата кедирка. Земя! Браво! Не бе, брат! Айде, едината сетна. Свърши курса. Не да го кръчи. Ти с Кристиан Тео ли си? Да, с кой съм. Не! Браво! Как ми я мина тука срамо. Върджи Терска! Браво! What the fuck is going on? Земя! Не! Браво! Да бях се. Обаче Тер Штеген е на лице. Пю! И сега виждате ли гола? Гол тренки. Аз съм се загледал друга... Не, гол. Шедирата. Какво спасяване? На Марк Андре Тер Штеген. Да, той Тер Штеген не е браво. Той е браво, ще да му шешките. Ай, гол. Вижте гол. Това е гол. What the fuck? Пи Хелмс. Добре. Какъв е? What the fuck? Пи Хелмс, да. Пи Хелмс. Не знам какъв му е целият ним. Добре. Това Шавито ли беше? Червен картон. Не, жълт. Аз ти казах. Това си беше чисто за червен картон. Не знам, Знам, сега ще имам контузен. Ай на бас. Той му е единият съсед, ти знаеш ли? Те ли? Значи не ти спъш. Омага! Това бях ли го учил, щеш да има чист гол. Нали? Той Касия, знаеш, че не вардиш.
Да, той стои само да пие кафе. Аз утре ще ходя на панера да го черпя. Какво правиш, бе? Какво правиш, бе? О! Що мой? Да. Го. Какво правиш? Ай, сега ще центриш, нали? Да. The fuck? Nope. Nope. No fucking Jesus. No. Fuck. Fuck. Fuck out, bitch. Fuck out. Fuck off. Не, че Биг Хелс обаче вкара много хубав гол. Засада или ко? Не. Не. По време, да, 2-2. Добре. Чакаме Крис. Добре. Хора, съжалявам ако понякога наричам Мирослав Клоус Марио Клоус, защото се обърквам доста. Не! В никакъв случай няма да ми вкараш! Браво! Мирослав Клоус се опита. Обаче, Андре Тер Штеген. Не, удар с глава, браво. Добре. Тер Штеген Варди или Крис? Не! Браво! Не! Не! Брат, да не му кажеш чиста дуспа. Каква дуспа е, брат? Ти изобщо не можа да я ритниш. Стига е! Стига е, брат! Са тия с положение, дед? Сеги, вадиш! Я, знам вече. Дуспи ли ще играем, мусма ли ще играем? Не, дуспиш сами. Аре, Касият! Нападателя Касият! Да, той наистина доста добре играе нападател. Да. То много бързо минава време, бе. Така е, че... То това май не знам кое е по време. Чакам та. Аз те чакам те. Още малко и ще играем дуспи. Моля те, не ми вкарва, искам да играем дуспи. За клипа, Крис. Моля ти са. Брат, аз ще нищо смешно. Марио Мирослав Клоус. Омага, брат. Марио Клоус. Да, извинявам се. Мирослав Клоус са контузи точно по време. Крис. Мирослав Клоус, кой ще го прави сега? Добре. И гол. Никакъв гол няма. Не са... Знае, аз ти казах. Шиджира, няма ли фал, бе? Да, наистина, ти ма цуна и то трябваше да има фал да бъде, брат. За мен не знам. Не! Не, то това Тер Штеген я фащаш. Центри... Fuck off, бич. Да, то защитника ще тръгне напред, разбира се. Омага, бе, как му мина през краката на този Мирослав Клоус? Мале, брат. Дуспи! Хора, много съм притеснен. Аз бия първата дуспа. С Крис, с коса биш дуспа. С Д. Стига е! Ко правише Клоус? Моля ти са Тер Штеген. Глей са! Ари! Хелмет, то много добър. Защо я биш там, говнар? Гейса! Ми да, Крис ми на тъни, две аз си старват, бе!
И тук се вижда, че ма биеш. Гейле! Майка ти чейба! Финалната дуспа. Сега гледаш ли къв гол? Не. О! Това беше овардване от Тер Штеген. Така. Моля, че са. Иванович. Как ще я биеш там, бе? Майка че селска! Победа. Хора, ваше от клипа. Надявам се ви е харесал. Абонирайте се. Харесайте клипа. Извинявайте за обидите. Чао!